Здравейте, намирам се в един двустаен апартамент, квартал Банишора, ново строителство, нощпоходка и замазка. Това, което виждаме тук е спалнята, заедно с балкона. Така, от тази страна е вътрешен двора. Като спалнята е доста прилична, ето тук има място за спалня, за гардероб има място, има изгоди и за контакти горе, за климатик. Трябва има доста места за контакти. Отиваме към коридора, където тук е мокро помещение, също входната врата. И след това отиваме, ще ви покажа и банята къде е след малко. Влизаме в хола с кухнята. Това е бокса. Кухненски бокс. Той е напълно добре отделен. И холната част, като при нея също има балкон, който балкон излиза към улицата. Ние се намираме на втори етаж или първи жилищен. Хола също е с така доста приятна квадратура. Сега ще ви покажа и тоалетната, къде се намира, както е входната врата. Тук ви показах мокрото и ето тук е банята, където имаме място за тоалетна чиния, за душа и за мивката. Това е за този апартамент. За повече информация свържете се с мен и ще организираме оглед специално за вас. Хубав ден ви желая!